За помощни за нашата договорна кауза. Заповядайте. Трета поредна конференция, посветена на Европеяна, най-мащабния проект на Европейския съюз за единна цифрова библиотека, се проведе в Брюксел. Инициатор на срещата е депутата от Европейския парламент и член на Комисията по култура и медии Емил Стоянов. В сърцето на Европа се срещнаха водещи български експерти от библиотеки, музеи, архиви, както и специалистите, които са в основата на Европеяна. А Европеяна е водещ проект на Европейския съюз и неговата стабилност, подчерта Дорис Пак, председател на Комисията по култура към Европейския парламент. Това, което ние трябва да покажем, е, че Европейския съюз е повече от правенето на политики и издаването на закони. В противен случай този съюз няма да бъде стабилен. Затова и Европеяна е толкова важна, за да покажем душата на Европа. Според евродепутата Емил Стоянов, след трите конференции, посветени на Европеяна, България е много по-близо до цифровизация на културно-историческото си наследство. Ние имаме за 1 година и половина вече над 20 000 дигитализирани наши документа, а започнахме само от 5-6 хиляди. Това е един много голям успех за мен. Друго важно нещо, дето днес постигнахме, е, че България е в Европейския парламент. Специален гост на конференцията беше българският еврокомисар Кристалина Георгиева. Това, което обединява всеки народ, разбира се, това е историята и културата на този народ. И това е за нас, българите, е най-доброто нещо, което може да направим за децата си в Обединена Европа, да запазим и да допринесем с нашата култура. 16 милиона заглавия в областта на литературата, киното, историята и изкуството обединява Европеяна. В цифровата библиотека своето културно наследство представят всички страни членки на Европейския съюз. J'étais très heureux d'entendre Madame Pack citer une peine de много информационно човешко цялото общество, на всеки член на социума. В този смисъл ние трябва да започнем да обръщаваме и да развиваме мисленето си в това, че е по-за обикновения човек, който ще функционира добре в определени ограничени графики. Място, където трябва